4-12 годишни деца ходили из гората и се загубили. Хали, водницата. Да, вярно, прав си. Елате да имам к него. Да влезем, да я огледаме, да сме влизали. Да спим кога. Помните ли мястото, същото беше, когато викам последния път? Да. О, маче, има нещо. Съмнявам се да не влизаме. Много ще се борим. Съмнявам се да не оставаме. Съмнявам се. И аз. Спокойно останете. Да оставаме. По-добре да не оставаме, казвам ви. Останете. Родителите имат след 4 дена. Да. Ще бъдеме с тях. Ние страшно. Се оставяме 3 дена, на 4-ти ден ще бъдеме с тях. Вярно, няма страшно. И ще ни предпазват да не стане като с лудия Макс. Да. Няма сме. Тук е Макензи чакал. Няма. А момчета не чуваме за пособие и вода и храна 4 дена да издържим с тях. Да. Добре, тръгвайте, ние се чакаме тук. Пак ли са тези тук? Вие отново ли сте тук? Казах ви да се махнете. Сега ще ви дам урок.